Здравейте хора! Днеска ще пробвам и лава чисто новите Амди Студио. Искам да ме гледате и пробвам чисто новите шоколади. И отварям. Целта е да дошли много да се разбере. Да знам, ба, има много време още. Ето не е ли по-добре? До ноември месец, да е правилно ноември. Няма. Ама тя тишунил само... Вкусно си е. Гиде си на снимка е вака си. Вкусно си е. Не, мамо. Сега въобще се излекува явно. Кенди си дайте ми нещо. Емрико, може да пиеш това уиски така матата, ама преди още така. Не, той не е от уиски. Може да е от Щом месото. преди 4 години ходихме в България и изследванията му излязоха пакет възпален черен дроб. Да. Той е от месото. Те каза доктор. Той не пие така, нормално пие не бъде. Може да е хронично, Само чуйте как се чува. може да е от Изглежда алкохол, като мозък. може да е хронично, нали, от малък да съм със. Да, вирус. Може да е от свинското, или от блъжицата нещо. Добре, от каквото и да е, можеш ли да го изчисти с той билка и Много е те го вкусно. тормозиш и... Амди Студио аз много ви гледам. Оно. Направи го те, защото ти И сам. искаш да си... Или не? Бабо, вика бабо. О, бабо. Ще го пие. Да, ма бабо, карам се на таки. Да мой да е здрав. Какво да му направи? Ти здравето ти забравяш на първо място, дете. Другото мислиш. Другото всичко го забрави здравето. От мен чао. Да, майка ми се кара,